E Krishna Lodaki da Gopami. Na Gospodsku molim, Gospodi pomiluj, Gospodi Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечата от светлината на лицето Ти върху ръба Ти. Твоето име? Калин. Калин. И рабинята Ти? Марина. Марина. И да се отпечата кръстът на единородия Твой Син в сърцата по мишлението, за да отбие святата на света всеки лош замисъл на врага да следва Твоето поколение. И дай Господи пречен да остане светото Ти име върху тях, като бъдат съединени в удобно време със святата Ти църкви и съвършени чрез страшните тайни на Христа Твоего. Тъй като живеят от заповеди и опазват печата на повреден да получат блаженството на избраните в царството ти по благодата и човек любето на един народния твой си, когато си благословен заедно с Тоси Боги и живота твой до сега и винаги във веки веков. Амин. Радуй ся, благодатная Богородице, Дево, и с Тебе благосия Слънце правди Христос Бог наш, просвещай сущия во тьме, веселися и ти, старче праведни, приеми в обятия Свободителя душ наши, дарующаго на воскресение. На Господа се помолим, Господи помилуй, Господи Божна истината от Твоето име и от името на даровния Ти Син и Светите Дух, възлагам ръката си върху ръба Ти Халим и рабинята Ти Марина, които са се удостоили да прибегнат към светото Ти име да се запазят под заслона на крилетки. Остани от тях старата нас заблуда и ги изпълни с вярна тежа любов към Тебе, за да познай, че Ти едничък си Бог истини и единородният Твой Син. Господ наш Исус Христос и Тия Твой Дух да им да постъпват по всички Твои заповеди и да пазят угодното на Тебе, защото ако човек стори тези неща, ще живее чрез тях. Запиши ги в книга си на живота им да и ги съедини. Състава на наследието си, нека се прослави върху тях Светото Твое име и името на възлюбеният Ти Син Господа наше, който се Христа и на животворящи Дух. Нека очисти винаги милостиво гледа в тях и уши да чуят гласа на молбите им. Развесели ги в делата на ръцете им, всичкото им потомство, за те влечаят, като се покланят и славят великото Ти възвишено име и те хвалят винаги през всички на живота и си. Защото на Тебе възпоява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Святаго Духа сега и винаги и във веки веков. Амин. Изгони от тях всеки лошен чист дух, който изкрити за гнезда в сърцата им. Изгони от тях всеки лошен чист дух, който изкрити се за гнезда в сърцата им. Изгони от тях всеки лошен чист дух, който изкрити се за гнезда в сърцата им. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение и всяко христолюбие. Дух на лъжа и всяка нечиста, която се върши по научени от дявола и ги направи разумни овце на светото стадо на Христа Твоего. Почтени членове на църквата си със съди осветени, сини, дъщеря на светлината, наследници на царството ти, като преживеят по заповедите ти, като запазят печата на повреден и обарват дехна на запетнена, да получат блаженството на светиите в царството ти, по благодати му съди човек, люби на единорния ти син, с когото си благословен заедно с пестия благия жита, твой дух сега и винаги и вовеки веков. Амин. Да се обърнете към мен. Отвиждате ли се от сатаната всичките му дела, всичките му служения, всичките му гордост? Отвиждате ли се от сатаната всичките му дела, всичките му ангели, всичките му служения, всичките му гордост? Отвиждате ли се от сатаната всичките му дела, всичките му ангели, всичките му служения, всичките му гордост? Отвиждате ли се от сатаната? Отвиждате ли се от сатаната? Отвиждате ли се от сатаната? Съчетавате ли се с Христа? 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 И вярвате ли в Него, и вярвате в Него като в Цар и Бог? Верувай в единого Бога, Отца, Свидетелят, Отца, Небо и Земни, видим за семи ли в единого Господа Исуса Христа, Сина Божия, единородного, и жит от Цар, Жен, го прежде всек век, Свет от света, благоистина от благоистина, да жем не стоим, да не слушам, от се виж. Нас ради човек и нашего ради спасение, шече го с небес, и въплати го се с Духа Свята ми и Дево човек, и разпята го за ни при понтистен пилат и страдаше погребен, и възпеше го в църдите по писание, и въшече